Ден след като подадоха документи за явяване на изборите в Централната избирателна комисия, пред България ОНЕР, Продължаваме промяната, направиха и заявка за споразумение с Демократична България и Изправи се БГ, Ние идваме, но след вота. Не само, че има шанс, то е задължително. В смисъл, аз мисля, че няма начин да се достигне до 121 почтени хора без бъдеща коалиция. По никакъв начин не вярвам, че начина за влизане е с обща листа, защото ние имаме различни виждания. Ето, примерно, ние подкрепяме президента Радев. Аз съм сигурен, че има хора в Демократична България най-одясно, които не го подкрепят. Защо да ги караме тези хора да си криват душата в една обща коалиция? Разговори по политики е имало и с БСП. Шансове за срещи с ГЕРБ и ДПС също има, но при строги условия и смяна на ръководните лица. Ами, с Бойко Борисов единственото, което бих много се радвал да чуя от него, е тези признания на грешките му и да каже: аз се оттеглям и давам пътя на този и този млад лидер, защото има тези и тези качества. За ДПС първото нещо, което трябва да кажете, нашите партньори от щатите са оценили правилно риска и Дилян Пеевски всъщност е част от корупционния модел на България. А при избор на мандатоносител от Продължаваме промяната са водили преговори по политики, без уговорки за места в листи и финансиране. Никога не сме предлагали пари. Единственото, което винаги сме казвали, е, че ние ще се самофинансираме. Така че по никакъв начин пари на никой не е предлаган. А на въпрос има ли намерение да стане бъдещият премиер, Петков отговори: не можем да говорим за коалиции, бъдещи коалиции, и да говорим сега за индивидуални премиери, кой да е премиер сега. Не, искам да направим 121 човека в бъдещия парламент. Относно твърденията, че не е възпитаник на Харвард, Петков заяви, че вече е показал публично доказателствата. Личните нападки ме мотивират, защото това означава, че наистина сме настъпили нечи интереси. Ако правихме всички тези работи и никой не ни нападаше, щяхме да кажем и нещо не правим като хората.